Всеки, който е чел приказката за Пинокио, не може да не си спомни един стар мармуранко, един кри-кри, критикуващ, говорещ щурец. Това съм аз. Много преди да се запозная с Пинокио, аз познавах човека, който написа неговите приключения. Той се казваше Карло Колоди. Живеех в стаята му и бях първият слушател на приказката. Както знаете, тя започва от едно парче дърво. Само че преди да се намери в работилницата на майстор Череша, то стоеше пред огнището на моя приятел. А той го гледаше и си мислеше за една хубава кукла, която би могла да бъде направена от това дърво, за една хубава приказка, която би могла да започне от тази кукла, и за още нещо. Дали може и как да се случи, какво да излезе човек от парченце дърво? Има той чифт очи, устни, нос един тек. Но дали стига то, за да бъдеш човек? Има всеки ръце и крака и глава, но може пак от дърво да е той при това. Тъй пред нас днес стои тук въпросът нелек, как от късче дърво да направим човек. И за да провери как и доколко това е възможно, Карло Колоди изпрати дървото в работилницата на майстор Череша. Наричаха го така, защото носът му винаги беше лъскав и червен като череша. Какво хубаво дърво! Ще си направи от него крак за масичка. Речено, сторено. Майстор Череша грабна острата тесла, но щом нанесе първия удар... Какво правиш? Боли! Да не би това дърво да се е научило да говори. Може би някой се е скрил в него. Ако се е скрил толкова по-зле, сега ще го наредя с рендето. Ой, гъдаме! Този път клетият майстор Череша падна на земята като поразен от гръм. В същия миг на вратата се похлопа и в работилницата влезе майстор Джепето. Съседските деца му казваха Качамачко, понеже жълтата му перука приличаше съвсем на качамак. Какво ви носи при мен, майстор Джепето? Носят ме краката ми. А вие какво правите на земята? Уча мравките да смятат. Слушайте, стари приятели, дойдох при вас за една услуга. На вашите услуги? Намислих да си направя едно дървено човече, което да може да скача, да танцува, да се премята. Какво ще кажете? Браво, Качамачко! Кой ме нарече така? Вие ли? Аз? Нищо не съм ви казал. Така ли? Да. И тъй, приятелю Джепето, каква услуга щяхте да искате от мен? Във връзка с това, което ви казах за дървеното човече.
да ви се намира едно парченце дърво. Ама моля ви се, имам точно каквото ви трябва. Подарявам ви го. Ох, какво ми подарявате? Ритници? Така ли да ви разбирам? Аз как да ви разбирам, че съм ви ритнал ли, така ли? Да не би аз сам да съм се ритнал. Джепето, не ме обиждайте, защото не отговарям какво може да ми се изплъзне от устата. Качамачко. Така ли? Тогава аз ще ви кажам череша. Качамачка! Развалена череша. Оле! Желен. Искам качамачка! Компот. Царевица! Тази разправия завърши с бой. Но накрая Джепето нарами дървото и се прибра вкъщи накуцвайки. Щом влезе в стаята си, той грабна инструментите и се залови да измайстори своето дървено човече. Ще го нарека Пинокио. Да, познавах цяла фамилия Пинокиевци. Той заработи здравата. Направи косите, челото, носа. Дойде ред и на устата, но още не беше дотъкмена и тя започна да се смее и бърбори. Аз стига си ме гадаличкал, старчок такъв. Не говори такива работи, момчето ми. Това е невъзпитано. Пинокио веднага ми върни перуката. Немирник такъв. Още не съм го довършила вече. Щом завърши краката, Джепето усети един ритник по носа си. Но добрият човек взе човечето под мишница, изправи го на земята и започна да го учи да ходи. Стъпка по стъпка. Хайде, направи една крачка. Още една. Още една. Точно така. Хайде сега малко по-бързо. Браво, моето момче. Направи един крачка. Правя крачка. Играчка. Като вас мога аз, как обичам, сам да тичам, че и зная да играя. Тъй е сладко, мили татко. Тра-ра-ра, благодаря. Правя крачка, играчка. Тра-ра-ра-ра-ра-ра, благодаря. Тогава аз не издържах и се обадих. Тарарара, благодаря. Много хубаво, просто чудесно. Кри. Това пък какво е? Ама че досадно. Ей, кой си ти? Аз съм говорещия щурец. А не можеш ли да мълчиш? Тогава ще бъда ням щурец, а не говорещ. Абе не можеш ли да отидеш другаде, тази стая е моя? Ще си отида. Но първо трябва да ти кажа нещо. Айде, казвай бързо и изчезвай. Ако искаш да благодариш на баща си, трябва да направиш нещо за него. Какво? Например, иди на училище. Точно което най-не обичам. Пинокио. Добре. Само че с какво да се облека, а? Татко Джепето вече се е погрижил. Приготвил ти е една хубава дреха от хартия, една шапка от среда на хляб и чифт обувки от кора на дърво. Обличай ги. Аз изведнъж станах важен. Важен ли съм, а? Да, само че най-важното го няма. Какво? Буквар за училище. Ей, татко! Не викай. Не виждаш ли, че татко Джепето е заспал? Кри-кри. Я стига. Кри, кривокрака боболечко. Пинокио скочи и запрати дървения чук по мен. Толкова се оплаших, помислих, че съм умрял. Което, впрочем, не се оказа вярно. Ей, татко, събуди се. Какво има? Слушай, нямам буквар за училище. Аз пък нямам пари. Искам буквар! И татко Джепето навлече единственото си пълто и излезе тичешком от къщи. Когато се върна,
Той носеше един нов новиничък буквар, но беше по-риза. Ето и буквария. Ами палтото ти, татко? Продадох го. Защо? Защото ми беше горещо. Пинокио премига с очи, после погледна през прозореца, навън валеше сняг. Гледай ти колко са добри бащите. Колко са добри бащите, да, добри. Искат като тях да бъдем, цял живот. Искат като тях да бъдем, цял живот. А пък вътре в нас напира нещо друго. По-различни то ни прави, по-добри дори. По-различни то ни прави, по-добри дори. Когато снегът престана, Пинокио с новия си буквар под мишница тръгна по улицата за училище. И както си вървеше и разсъждаваше за това-онова, изведнъж му се стори, че чува далечна музика на флейти и барабани. Пинокио ускори крачките си и скоро се озова на един площад, пълен с хора. Те се тълпяха около една голяма барака, нашарена в хиляди цветове. Най-отгоре, с огнено-червени букви, имаше надпис. Ей, какво е това? Ми прочети надписа и ще разбереш. На драго сърце, но тъкмо днес не знае да чета. Браво, бе! Тогава ще ти го прочета аз. Голям куклен театър. Ти кой си? Пинокио. А аз Фитилчо. Хайде, купувай си билет и влизай. Купувай? Ще ми дадеш ли пари назаем, а? И я пак тоя. Ама аз ще ти ги върна. И я по-добре бягай вкъщи да си вземеш. Не мога. Тръгнал съм на училище. На училище? Да. Ти да не си луд. Защо? Днеска е последното представление. Аз влизам, че започва. Ама чакай, Фитилчо! Фитилчо хлътна в театъра, а Пинокио реши. Ще продаде букваря си и с получените пари ще иде на театър. Така и направи, без дори да се сети за бедния си баща, който бе останал вкъщи да трепери от студ. Когато Пинокио се оказа в залата, на осветената сцена танцуваха 3 кукли – Арлекино, Пулчинела и Коломбина. Ние сме кукли с рози букли, по-красиви и очиви. Ние сме кукли с рози букли, по-красиви и очиви. Бързо моля всички вътре, няколко стотинки в мол. Ние, куклите, играем с чувство вашия живот. Ние сме кукли с руси букли, по-красиви и очиви. Ние сме кукли с руси букли, по-красиви и очиви. Изведнъж Арлекино престана да играе, обърна се към публиката и посочи право към Пинокио. О, Боже! Сънувам ли или съм буден? Какво? Това, онова, онзи, той! Кой? Той! Не е ли това, онова, онзи, той? Пинокио! Пинокио! Аз съм! Ето ме! Точно това, онова, онзи, той!
Пинокио направи един скок от дъното на партера и кацна върху главата на диригента, а оттам хоп право на сцената. И се вдигна такава олелия, че скоро се чу гласът на стопанина на театъра, един грамаден грозен човек на име Огнегълтачът. Какво става? Защо прекъснахте пиесата? Извинете, многоуважаеми. Никакви извинения. О, какво виждам? Ти си от дърво? Ами да. Так му търсех нещо да хвърля в огъня за моето печено. Не дайте. Бъдете добър, господин Огнегълтач. Имайте малко милост. При думата милост, Огнегълтачът изведнъж пусна треперещия Пинокио и изтърва една звънка кихавица. Пинокио, щом господарят ни киха, това е знак, че се е разметнал и ще те помилва. Ние ще те подкрепим. Братя, повтаряйте след мен. Милост за Пинокио. 3, 4. Милост за Пинокио! Добре, ще го помилвам. Тази вечер моето печено ще бъде полупечено. Как се казва баща ти? Татко Джепето. А много ли печели? Колкото джобът му винаги да е празен. Представете си, той продаде единствената си горна дреха, за да ми купи буквар. Горкият? Аз продадох единствения си буквар, за да си купя билет за театъра. Брависимо! Театърът е по-важен от букваря. Ами да. Какво говоря? Слушай, Пинокио. Вземи тези 5 златни пари, занеси ги на баща си и му кажи много здраве от мен. Пинокио си тръгна с 5 златни монети, които дрънчаха в джоба му, но още не бе изминал и половин километър, когато срещна на пътя си една куца лисица и един котак, сляп и с 2 очи. Аз не чух. Аз съм глух. Оглушах. Ах, аз съм куца. Стара си стала. Куцам си. Какво да правя? И аз след теб напред, да не дъгани дует. Ей, къде така, Пинокичо? Откъде знаете името ми? От баща ти. Вие познавате ли го? О, да. Стоеше на вратата по ризи и как трепереше от студ. Не чу. Той е глух. Горкият ми баща. Но ние вече сме богати. Ето, имам 5 чудесни златни монети. И какво смяташ да правиш с тези жълтици? Ами, ще купя на баща ми едно хубаво палто, а за мен буквар. Какво чух? Макар че съм глух. Слушай, Пинокио, а не ти ли си иска да удвоиш златните си пари? И вместо 5 да станат 500. Не, 5000. Как така? Ако ги посадиш на полянката на чудесата, от всяка твоя жълтичка ще израсне по едно дърво, отрупано с монети. Ами тогава да вървим. Щом прибера жълтичките, ще дам и на вас. Ние не работим от долен интерес, а само за да помогнем на другите. На другите. Колко сте добри, приятели мои. И тъй двамата мошеници отведоха Пинокио в страноприемницата Червеният рак. Ядоха колкото можаха, после го сложиха да спи и когато дървеното човече вече се унасяше... Сега ще се измъкнем, ще се скрием, после ще нападнем Пинокио и ще му откраднем паричките. Паричките? А Пинокио отдавна спеше
и сънуваше. Тик-так, чука пак на часовника сърцето. То е колело, което мести бавничко в стрелките. Те вървят в кръг през дните. Уау, тики-тики, тик-так. Те вървят в кръг през дните. Уау, тики-тики, тик-так. Пинокио спеше неспокоен сън, въртеше се в леглото. По едно време усети, че някой го бута по рамото. Отвори очи и видя гостилничарят. Ей, дървоглавчо, събуди се. Къде съм? Къде са моите приятели? Те казаха, че полунощ ще те чакат при полянката на чудесата. Доверчивото дървено човече изхвърча навън. И изведнъж... Какво беше това? Кой беше? Парите или живота? Помощ! Давай парите или ще те убия. Няма! Внимавай, парите са в устата му. Хвани го за хубавия нос и дърпай да му отворим устата. Стиска си устата като залепена. Какво да правим? Ще го обесим и тогава ще изплюе парите. Котаракът и лисицата нахлузиха примка на врата му и го окачиха да виси на един голям дъб. А Пинокио стискаше жълтиците в устата си така здраво, че даже не се опита да извика помощ. Разбрахте ли сега докъде стигна Пинокио? До върха на едно дърво.